В един момент се оказа, че половината от картините, които са ми подарени и се намират в помещението, което работя, са пълни с пепероди, но най-странното беше, че ги видяхме след като почнах да работя метаморфната техника. Наистина много ми беше вълнуващо, някак си много ме грабна. И в първия момент, в който го чух, веднага си реших, че е за мен. При метаморфната техника движенията са изключително леки. Лекота, с която постигаш онова, което е заложено в теб и заложено в другия човек. Смятам, че тя освобождава едно пространство, в което дори клиента или приятеля ни, близкия ни да реши да потърси и друга помощ, ако тя е свързана с здравословен проблем, той намира най-добрия и най-лекия път, за да подобри собственото си здраве или пък взаимоотношения с околните. За мен метаморфната техника изключително много промени живота ми, мирогледа ми и не знам дали има думи, с които бих могла да опиша благодарността и любовта, която изпитвам към тези финни, нежни движения, за които Цвети говори. И другото, което ме впечатли и ми хареса, е, че когато правиш сесия на някой друг, ти също в някаква степен обновяваш или даваш шанс и ти да правиш метаморфози и промени. В какъв начин не можеш да навредиш. Това е една много балансирана форма на даване и получаване. Самата метаморфна техника за мене беше нещото, което отключи и отвори пътя ми към това. Аз имах нужда да премина през нея, за да получа детенцето си. Това да говоря свободно и спокойно пред хората е в резултат на метаморфната техника. След това сама, като се правех, буквално ми се случваха някакви чудеса. Важното е, че ти му помагаш да стане най-доброто. И те винаги се случват наистина по най-добрия начин. Нямам очаквания. И от тази гледна точка смятам, че метаморфната техника е подходяща за всички. Метаморфната техника е висша форма на любов. Здравейте, приятели! Аз съм Цвети Григорова и току-що видяхте моите колеги да говорят за метаморфната техника и за това, че тя наистина е висша форма на любов. Радвам се тази вечер да бъдем заедно и се надявам, че поне мъничко ще успея да ви помогна да се докоснете до това толкова всеобхватно до този толкова всеобхватен метод, какъвто е метаморфната техника. Здравейте, здравейте! Виждам вече в коментарите, че поздравявате. Чувствайте се свободни да коментирате, пишете ми откъде сте, задавайте своите въпроси. Аз съм тук, за да ви разкажа за метаморфната техника, защото тя наистина е вълшебство и наистина е един прекрасен спътник в живота ми в последните няколко години. Аз съм Цвети Григорова, както вече знаете, и съм инструктор по метаморфна техника и представител на Метаморфната асоциация в Англия за България. Зная, че за много от вас тази техника все още е доста непозната. В България тя тепърва навлиза и моето желание е наистина да имаме възможност на български да получаваме информация за нея, както и да се увеличават хората, които я практикуват както за себе си у дома, така и за своите клиенти, ако работят с клиенти. Какво искам да ви разкажа? Здравейте, здравейте, привет на всички! Радвам се, че сме заедно. Благодаря ви, че сте отново с мен. Виждам тук и някои колеги. Какво искам да ви разкажа днес за метаморфната техника? Преди всичко ще се опитам да ви потопя в това, защо тя е наистина вълшебна. Защо я наричаме вълшебство? Обикновено вълшебство наричаме това, което не можем да си обясним. И наистина влиянието, въздействието на тази техника се простира доста отвъд това, което е разбираемо за нас и това, което е видимо за нас. Тази техника
работи на много нива. Тя е изключително многопластова и въпреки, че се извършва като едни простички, леки, нежни движения по различни области, по ръцете, краката и главата, всъщност нейното въздействие е изключително дълбоко. Но нека да започнем от начало. Подготвила съм ви една кратичка презентация, в която да запозная тези, които изобщо никога не са чували за метаморфната техника, да разберат малко повече за нея, а после ще очаквам вашите въпроси и ще си поговорим за малко по-голямата дълбочина, в която достигаме и въздействаме с тази техника. И така, казваме, че метаморфната техника всъщност работи с силата на живота вътре в нас. А какво е живота? Живота е всичко. Живота е навсякъде. Живота е постоянно с нас и всяко действие, всяка мисъл, всяка среща, всичко, което ни се случва, е благодарение на живота, който ние носим вътре в нас. На това, че сме живи. Какво представлява сесията с метаморфна техника? Тя има два аспекта. От една страна е физическото изпълнение на самата техника, което се случва по определени зони на ходилата, на ръцете и на главата. Едни много лекички движения по определени линии на тези места. Не е необходимо да знаем нещо повече от чисто анатомична гледна точка, освен да знаем къде са нашите крака, ръце и глава. В самото обучение ние изясняваме доста подробно защо всъщност работим точно по тези линии. Но днес аз също ще ви загатна малко за това. По-важното в сеанса с метаморфна техника е менталното състояние на практикуващия. Важно е тук да се знае, че метаморфната техника се нарича техника, а не терапия. Именно защото изискването към практикуващия е той да бъде напълно откъснат от пътя на човека, върху когото практикува и върху когото прилага тази техника. По възможност да не предпоставя някакъв краен резултат самия той, да няма очаквания вътре в себе си и да не дава никакви надежди и очаквания на човека, който е дошъл при него. Защо? По-нататък ще видим. Всички хора си казват, как така отиваш там и за какво отиваш, като нямаш никакви очаквания. Сега ще разберете малко повече за това. Ето как се случва. Тук няколко колеги съм сложила на снимки, за да видите как се работи с метаморфната техника върху ходилото, върху дланта и върху главата. Сеансът продължава 1 час. Обикновенно при възрастните и по желание на човека, разбира се, и на клиента. И както виждате, метаморфната техника може да бъде изпълнявана на най-различни места. Нямаме някакви специални изисквания за специално оборудване, за някакви материали, няма такова нещо. Можем така, както си стоим в парка, просто да работим или върху себе си, или върху някой друг, който е пожелал метаморфна техника. Можем да я практикуваме в офиса с колегите, можем да я практикуваме от дома на дивана с близките си, докато гледаме телевизия. Изключително удобна и практична техника, която може да ни бъде от полза през целия ни живот и във всеки един момент, когато имаме някаква несигурност, когато се чувстваме зле, по какъвто и да е начин. Защо казах, че линиите
всъщност са изключително важни. Линиите, по които работят практикуващите, отразяват, както виждате, нашето вътреутробно развитие. Линията по крака, линията на ръката и линията на главата, върху които практикуващият работи, се наричат спинален рефлекс, което означава отражение на гръбначния стълб. Защо работим там? Защото всъщност гръбначният ни стълб самият е отражение на нашето вътреутробно развитие. А това означава само едно, че когато работим с метаморфната техника, ние всъщност въздействаме толкова дълбоко, толкова далеч във времето, че точно заради това не е добре да предпоставяме някакъв резултат, защото животът вътре в нас, когато ни е създал по време на нашето вътреутробно развитие, е заложил определени наши характеристики, определени наши възможности, както ги наричаме ние в метаморфната техника, потенциали за развитие. И ако аз сложа моите идеи, те могат да ограничат широките възможности, които има моя клиент за по-нататъшното си развитие. По тази причина, моята работа като практикуващ метаморфна техника е аз да присъствам в този негов свещен, съкровен момент, в който той, благодарение на моите движения, ще се свърже с средата и ще се свърже със своето вътреутробно развитие. Даже не самият той, а животът вътре в него ще води този процес, докато ние с моя клиент просто непринудено си разговаряме или пък си мълчим и си почива, докато аз работя по краката, ръцете и главата. Здравейте, здравейте! Радвам се да ви видя тук. Ако докато говоря ви възникнат някакви идеи и въпроси, чувствайте се свободни да пишете и да ги задавате. Аз виждам вашите въпроси. Та така, скъпи мои, това вълшебство, което ние толкова простичко, милвайки, извършваме върху краката, ръцете и главата на даден човек, въздейства в изключително голяма дълбочина. Достига до момента на неговото зачатие и дори отвъд този момент, когато човекът е бил просто една идея за себе си в пространството. Да продължим нататък. Ето как виждате, колегите съвсем непринудено усвояват техниката по време на едно обучение, работейки един върху друг. Техниката е изключително проста за изпълнение. Много е подходяща за... Дори малки деца могат да изпълняват върху родителите си, братчета и сестрички. Подходяща е както за деца, така и за възрастни. Просто защото тя не е лечение, тя не може да навреди. Тя подпомага нашия естествен път на развитие, какъвто и да е той. Тоест, ако нещо в нас е зациклило, ако някъде ние се чувстваме зле, ако има област в живота ни, независимо дали това е телесното ни здраве, дали това е професионалната ни област, дали това е семейното ни огнище, проблеми с децата, каквото и да било, във всяка една напрегната ситуация или във всяка една ситуация, в която ние не се чувстваме добре, можем да се обърнем към метаморфната техника като наш помощник, за да извади живота вътре в нас, потенциалите, които ние имаме заложени, но по някаква причина в момента те не се проявяват или са блокирани. Когато работим с метаморфната техника, ние нямаме очаквания за нищо, но всъщност се случват наистина чудеса. И колегите преди малко споделиха с вас своите впечатления. Да, когато работим с метаморфната техника, всъщност ние говорим за трансформация. Какво е обаче това трансформация?
Повечето от нас си представят трансформацията като промяна. Нали така? Може би и вие мислите, че трансформацията е просто някаква промяна. Обаче, хайде да ми отговорите в коментари, тази промяна ние ли я случваме? Тя как се случва? Правим ли нещо, за да случваме тази промяна? Например, ако аз не се чувствам добре в дадена ситуация, трябва ли да направя нещо, за да има промяна, за да има и тази промяна трансформация ли ще бъде или няма да бъде? Можете ли да ми кажете какво мислите вие за трансформацията? Какво е за вас трансформацията? Разбира се, ще помоля колегите да не се обаждат, защото те вече с тях доста вече сме разговаряли на тези теми. Почти всеки път, когато се срещаме, говорим за трансформация и за това през какви процеси преминаваме в живота си. Трансформацията за мен е вълшебство. Едно истинско вълшебство, което ни дава възможност ние да проявяваме различни потенциали, заложени още в вътреутробното ни развитие за нас. И трансформация, тук Ваня пише да осъзнаеш нещо и да го приложиш в живота си. Добре, ти свързваш трансформацията с някаква с осъзнаване и с желание за промяна. Веси казва развитие, така, да, всичко това са компоненти на трансформацията. Трансформацията е многокомпонентно нещо. Благодаря ви, момичета, за предложенията. Развитие, промяна, да осъзнаеш нещо и да го приложиш в живота си. Добре, обаче защо тогава, ако осъзнавам нещо и го прилагам в живота си, то продължава да не ми служи и да не се случва по най-добрия начин? Тук Евиана пише, до някъде е заложена в нас, но изисква усилия от нас. Усилия казва, че изисква трансформацията. Добре, за мен трансформацията е да станеш себе си. Да станеш себе си, ама тук Дани да попитам, ти знаеш ли кой си и кога си станал себе си? Какво е всъщност себе си? Какво е да станеш себе си? Кой си ти? Как разбираме кои сме? Има ли разлика между промяна и трансформация? Евиана тук напипва също добра посока до някъде, че е заложена в нас. Така. Добре. Ако приемем, ще върна предишния слайд, ако приемем, че гасеницата ще става пеперуда. Най-популярният символ на трансформацията са гасеницата и пеперудата, защото там трансформацията е очевидна. Веднага виждаме какво се е случило с тази гасеничка. Да, пишете ми адаптация, важна е средата и условията за промяната. Чудесно, Айлинка. Айлинка е пробвала метаморфна техника и знае доста, защото остава в подсъзнанието, иска работа за промяна. Добре, тук също имаме така важен компонент подсъзнанието. Трансформацията води до промяна. Добре, Дани, може би можем да кажем така. Себе си е пеперудата. Добре, Дани, а гасеницата не е ли себе си? Ако пеперудата е себе си, гасеницата не е ли себе си? Когато сте били на 20, не сте ли били себе си? И кога ще станете себе си? На 60 години ще станете ли себе си? И ако се трансформирате в един момент да станете себе си, така ли? А не сме ли себе си постоянно и непрестанно?
в различни перфектни свои форми. Всъщност, от гледна точка на метаморфната техника, гасеницата е в своята перфектна форма. Вие, всеки един от вас в момента, на този етап от живота си, е в своята най-перфектна форма точно за този етап от живота си. Подобряване на себе си, казва Йылдыз, начин на мислене и живот. Добре, благодаря ви, че сте толкова активни. Виждам вашите предложения и много ме радва това, че заедно мислим в тази посока. И аз сега ще ви споделя всъщност от гледна точка на метаморфната техника ние какво смятаме. Метаморфната техника в много отношения граничи с квантовата физика и съзнанията, които имаме от квантовата физика. И всъщност там се казва, и ние знаем от различните теории, че когато ние сме заченати в първата клетка, зиготата на човека, са заложени всички негови холограмни изображения на всички негови потенциални проявления в този му живот. Когато човешкото същество се въплати в време, пространство и материя, тогава се получава тази зигота. В нея има цялата информация за това същество. Тя е умна клетка. Тя има съзнание. И ако кажем, че там присъстват всички наши потенциали и характеристики, които ние бихме могли да проявим в нашия живот, то това означава, че какъвто и потенциал, каквато и своя характеристика аз в момента да проявявам, то тя е част от мен. Аз съм себе си. Тоест, когато съм гасеничка, аз съм в перфектната своя форма на гасеница. Аз съм себе си. Когато стана какавида, аз също съм в перфектната своя форма на себе си. Отново в дадения момент. И когато стана пеперуда, отново ще бъда себе си. Можем ли да кажем, че това е някакъв вид развитие? От нашата гледна точка човешка, може би да, защото ни харесваме гасеницата, а пък харесваме пеперудата. Да, обаче всяка една е на своето място в своето време, в най-подходящия момент и в най-подходящата своя форма. Тоест ние не можем да степенуваме и да кажем, че търпим развитие. Какво значи развитието? Ние идваме тук напълно готови, напълно развити. По-скоро в метаморфната техника казваме не, че се развиваме, а че проявяваме себе си в нашите различни форми, в нашите потенциали. И това е вълшебното на метаморфната техника, че ако вие в момента сте в проявление, което е блокирано по някакъв начин, защото във вътреутробното си развитие ние натрупваме група блокажи, които ни служат, за да можем в живота си, търсейки своето следващо проявление, да преминаваме през тези блокажи и да преоткриваме себе си в своята нова форма. Както гасеницата има блокажа да стои затворена в какавида и да стане после пеперуда, по същия начин ние имаме своите блокажи, които обаче, когато ни притиснат и ние ги преодолеем, ни дават възможност за разгръщане на нашата следваща форма на живот или следваща форма на съществуване тук във време, пространство и материя. Така, т.е. когато работим с метаморфната техника, позволяваме на живота в отсрещния човек да свърши най-доброто, да се върне там, в първия момент на неговото зачатие, да вземе най-добрите характеристики, които отговарят на дадения момент
И ако има някакви блокажи, които вече са готови да си отидат, защото са си свършили работата, просто да се разтворят и да си отидат. И какво е тогава практикуващият за своя клиент, върху когото прилага метаморфната техника, или пък за себе си, защото ние можем да я прилагаме и сами върху себе си. Практикуващият метаморфна техника се превръща в катализатор на процесите на трансформация в другия човек. Но те не се случват само в този момент, в който аз прилагам метаморфна техника върху вас. Процесът на трансформация е започнал много преди на човека да му скимне, да ми се обади и да поиска да дойде и да му направя метаморфна техника. Тоест метаморфната техника е една среща, един свещен ритуал, при който две живи същества се срещат и успяват да катализират най-доброто и за двете. Защото ако другото същество е решило да дойде и да пожелае метаморфна техника, в мен също е назряла някаква промяна. Когато аз работя като практикуващ върху друг човек, аз работя и за себе си. Защо е така, мили хора? Защо работя и за себе си? Защото всъщност трансформацията не се случва само във вас. Вие не се трансформирате сами по себе си. Аз си стоя и тук самичка и си се трансформирам. Не, няма общо с техниката на Рене Мей. Мария, благодаря ти за въпроса. Благодаря, Дани, за гласа ми. За много години, Петър. Стефани пише: пеперудата е себе си, но освободена от своите тревоги, които блокират нашите възможности. Можем така да кажем. Да, Стефани. Само че дали пеперудата не продължава също да има своите блокажи. Пеперудата и гасеницата са просто един обикновен пример. Метаморфозата, както сега ще ви кажа защо всъщност се случва трансформация и катализираме процесите на трансформация, на естествената ни трансформация, не само в човека отсреща, а и в нас самите като практикуващи. Всъщност, ние се трансформираме не сами по себе си. Ние сме част от цялата среда. И докато аз тук ви говоря и да кажем проявявам един от своите потенциали, проявявам една от своите форми, вие също се трансформирате, вие също проявявате своите форми в този момент. Но ние сме свързани. Свързани сме, защото всяка гасеница, всяка пеперуда, всяко растение, всяко дърво, всяка птичка, всичко около нас постоянно се трансформира. Постоянно се случват метаморфози във всичко около нас. И ние не сме откъснати сами по себе си. Нашата трансформация е напълно свързана като в един пъзел с всичко останало, с трансформацията на целия останал свят. Тоест, ако аз се трансформирам, трансформира се семейството ми, трансформира се работната ми среда, трансформира се входа, в който живея, ако щете, града, в който живея. Всичко се трансформира едновременно и непринудено. Защото има заложени своите потенциали и ги проявява. Но както виждате, всичко е в синхрон, в хармония и в една постоянна комуникация. Това е цялото, мили хора. Метаморфната техника всъщност ви връща ако вие сте се отделили от цялото, изгубили сте връзката с него, изгубили сте връзката с природата, с енергията си, с силите си, някакъв блокаж ви е отклонил от пътя ви, тогава метаморфната техника подпомага процесите на вашата трансформация така, че вие да намерите отново своето място като
парченце пъзел в големия пъзел. Да се почувствате на място, да се почувствате себе си и да продължите своя път спокойно и удовлетворяващо. Я да видим какви още коментари имаме. Мария моли за запис. Да, всъщност в YouTube и в страничките, в които в момента излъчваме, ще остане този лайв, така че спокойно ще го имате. Така, ето тук съм ви показала още къде можем да видим трансформация. Както казахме вече, навсякъде около нас. Та нима едно малко семенце, когато го посеем в земята, то не преминава през своите различни етапи на развитие, които са заложени като потенциал в това семенце, в неговото начало. Още когато то се е заформило като семенце, още първата му клетчица на семенце е съдържала всички негови потенциали, през какви етапи на развитие ще премине то. Разбира се, средата, в която ще се случва това, е важна, защото ако това семенце го оставя в къщи на масата, то никога няма да поникне. Нужна му е пръст. Какво прави обаче пръста? Пръста просто си стои там. И затова ние в метаморфната техника казваме, че пръста стои там, подпомага процесите, тя е на разположение, но семенцето си взема това, което му е необходимо от нея, за да се случат неговите трансформации. Тоест, когато аз в момента съм в някакъв бурен процес на трансформация, обикновено неразположенията, през които минаваме, каквито и да са физически, психологически, семейни, работни, вече изброих, когато сме в такова неразположение, ние сме пред някакъв блокаж, пред някакво отпушване, пред нещо ново, пред някакво ново наше проявление, пред някаква нова наша форма на живот. И точно тогава метаморфната техника и практикуващият метаморфна техника може да ни послужи като пръста, на която ние да стъпим и да си вземем, животът в нас да вземе това, което е необходимо, за да се получи най-доброто за нас за дадения момент. Ето виждате, малкото семенце се трансформира. То си взема от пръста всичко необходимо, а пръста просто катализира неговите процеси. Затова и казваме, че практикуващите са като пръста за семенцето. Те са там, присъстват в този свещен момент на изпълнение на метаморфната техника. Контакта с кожата на другия човек помага на другия човек да контактува с цялата среда, защото аз като практикуващ метаморфна техника съм част от неговата среда. Контактувайки с средата, животът в него се връща към своето начало, връща се към своята идентичност, към своята първа клетка, взема оттам най-добрите характеристики, които се вписват за дадения момент, в който живеем, и подпомага прилагането им, за да се получи най-доброто проявление за нас. Ето всички тези прекрасни животинки също преминават през огромни трансформации. И затова казваме, че трансформацията или метаморфозата, откъдето идва и думата метаморфна техника и заглавието на метаморфната техника, всъщност метаморфозата и трансформацията са навсякъде около нас. Ние се трансформираме едновременно с всичко около нас. Докато тече трансформацията в нас, тя тече на всички нива, навсякъде, в цялата природа, в целия свят и в цялата Вселена. Едновременно с нашата вътрешна трансформация тече и външната трансформация. Така. И
Както казахме, метаморфозата е навсякъде и ние сме част от нея. Дани пита: Цвети, може ли да наречем, че метаморфната техника е безусловна любов? Дани, аз изключително много ти благодаря за въпроса, защото практикуващият, докато стои и практикува с човека от среща, изискването към него е да го приеме такъв какъвто е, с всичките му страдания, без да иска да го променя. Тоест без да слага идеи за някаква промяна от срещния човек в главата си и да предпоставя тези идеи на естествения път на развитие на отсрещния човек. А какво е това, ако не е безусловна любов? Да приемаш отсрещната страна, да приемеш отсрещния човек такъв какъвто е, с неговото страдание в момента и да знаеш, че ще се случи най-доброто за него и да не търсиш ти да си този, който да го случва. Твоето его да не търси то да реши проблема, а да знае, че там в самия човек решението на проблема вече се съдържа. И от нас се иска само ние да си свършим тези простички нежни движения, пребивавайки в това време и пространство заедно с този човек и подкрепяйки го в неговия път на трансформация. Това е безусловна любов. Самият Гастон Сен-Пиер, който е създател на метаморфната техника, всъщност казва: ние обичаме толкова много, че оставяме другия да бъде. Просто да бъде. Защото ние, съгласете се, че не можем да станем друго, освен себе си. Ние винаги сме себе си. Просто в различните наши форми на съществуване. Дани казва: когато показа животните прегърнати, това видях. Безусловна любов и го свързах с техниката. Благодаря ти, Дани. Наистина е така. За да практикуваш тази техника, ти осъзнаваш, че просто служиш на тази безусловна любов. Ти в момента служиш като пръста на семенцето. Ти си там, в този негов момент, в който то ще трябва да покаже своята сила и да започне своето развитие и да премине през своите трансформации. Имате ли въпроси, приятели? Изключително много ви благодаря, че участвате толкова активно. Ето тук исках да ви покажа. Това е всъщност Гастон Сен-Пиер, който е създател на метаморфната техника и един изключителен мъдър човек. Занимавал се увличал се от софизма, увличал се от идеите на Кришнамурти. Известно време е бил Монтесори учител, в последствие се запознава с Робърт Сейнт Джон и работи с него като рефлексотерапевт. И всъщност там започват да му хрумват различните идеи, наблюдавайки своите клиенти, наблюдавайки техните реакции по време на рефлексотерапевтичните си методи. Той започва да се пита, понеже вижда, че резултатите от различните терапии и техники, с които работят, не са винаги трайни, понякога често проблема се завръща скоро. Той започва да се пита: можем ли ние да причиним естествената трансформация? Можем ли естествената природна трансформация да бъде причинена умишлено? Вие как мислите? Възможно ли е това? Айлин пита: какво си мисли изпълнителя по време на техниката или си представя? Каквото си мисли и си представя, то е част от него, Айлинка. Важното е аз като практикуваш да не му преча на пътя. Ако той нещо си мисли и си представя, то най-вероятно
това е част от неговия път. Но не и това, което аз като практикуваш си мисля и си представям. Всъщност това, което аз си мисля и представям, може да бъде част от неговия път, но може и да не е. И точно от тази гледна точка изхождаме тук, че аз с моето ограничено човешко знание няма как да знам в каква дълбочина и какви необятни възможности природата е заложила пред този човек. И ако аз мисля за някакво решение, то може да е много ограничаващо, защото пред човека може да има много по-добро решение, което аз да не мога да измисля в момента. Но като си мисля за моето решение, което аз му предлагам, всъщност мога да го спъна по пътя. Такава е идеята на метаморфната техника. Разбира се, това не означава, че метаморфната техника отрича методите на терапия, терапевтичния подход при работа с помагане на хората. В никакъв случай, защото много често след метаморфна техника на клиента му хрумва точно при кого да отиде и намира решение за свой проблем, който е влачил години наред. Защото се е свързал със своята идентичност, свързал се е със своя път, стъпил се е на пътечката и пътечката вече го отвежда към разрешение на проблема. В това разрешение може да присъстват какви ли не хора. Може да е част от семейството, може да е някакъв терапевт, който нещо да му помогне, каквото и да е. Но аз можела ли съм да знам за този терапевт и да го насоча натам? Не съм. Животът в него ще го поведе към неговото разрешаване. Йълдъс ни пише, ако често си представяме нещо, че е истина, рано или късно ще накараме мозъка да повярва в това. Мозъка ще го приеме за истина и един ден то ще стане. Аз много добре те разбирам, Йълдъс. Ти в случая искаш да споменеш така нареченото модерно в последно време манифестиране. Да, това е възможно. Само че нашият мозък е изключително ограничен. Затова, когато ние си пожелаваме нещо или искаме нещо, е добре не толкова да си го пожелаваме конкретно като образ, като цвят или като нещо, а да си го пожелаваме като емоция. Как да си представяме и да усещаме как ще се чувствам аз, когато това нещо се случи. И все пак тук е един извечен спор, дали ние имаме неограничени възможности или те все пак са ограничени до някакво ниво, до някакви възможни проявления в този живот. Лично моето мнение, без да държа да съм права, защото смятам, че никой в момента не може да твърди със сигурност дали е така или не е така. Няма такъв човек на Земята, който още да може да го докаже и да го каже. Всичко е теории. Моята лична теория е, че ние имаме ограничен брой проявления и случвания в нашето идване на Земята в момента, в този ни живот. Те са ни дадени с определена цел. Ние идваме да отработим някакви неща, да научим някакви неща. И да, ние можем да си слагаме някакви неща в главата и да си ги искаме и да си ги визуализираме и да си работим върху това. Но все пак всичко ще дойде при нас, когато ние сме готови, когато му дойде момента, когато сме озряли да го приемем. Колкото и да визуализираме, просто няма да стане, ако това не влиза в общо начертания план. Сега, ако е нещо дребно, което там е възможно, но все пак, като казвам, че имаме ограничени възможности, от гледна точка на човешкия мозък, те пак са неограничени. Защото са толкова много, че за нас са неизброими. Реално ние наистина можем да се творим и претворяваме в много различни наши форми, но няма смисъл
да насилваме процесите. Ако ти живееш в постоянната мисъл, че имаш всичко, че всичко това вече присъства в живота ти и го получаваш винаги по най-добрия начин, в най-подходящия момент, тогава ти няма да имаш нужда да искаш някакви неща, да манифестираш някакви неща и да насочваш вниманието си само към едно нещо. Защото аз ще ви попитам, един въпрос ще ви задам, който няма да продължа дискусията, защото ние това темата в момента, знам, че тази тема е изключително интересна и може би с Борко не е лошо да направим един такъв разговор с вас. Само това ще ви попитам. Аз успявам, да кажем, да променя цвета на косата си. Да кажем, че ставам от руса с черна коса. С манифестиране, с визуализиране, с усилието на ума, така, успявам да го постигна. Има много такива случаи, това е доказано, възможно е така. Защо когато спра да манифестирам и да визуализирам, косата ми започва пак да се расте същата, каквато е била преди? Само това ви питам. Мислете си и си отговаряйте сами на въпроса. Защо, когато спра да визуализирам, косата ми се връща в стария си вариант? Да продължим с метаморфната техника, защото Дани казва, като започна да обясняваш за манифестацията, се измени цялата енергия. Така е, Дани, защото това е един извечен велик спор. Ще дойде това, което е най-добро за нас и за цялото. Точно така. Защото колкото и да визуализираме и да манифестираме, ние сме част от един цялостен замисъл. И ако нашето манифестиране и визуализиране не е в синхрон в момента с цялостния замисъл, ще се случи, когато е в синхрон. И ако стане в синхрон. Това, разбира се, не пречи да си мечтаем, да си визуализираме. Нали? Да, Дани, точно така. Чудесно разбираш метаморфната техника, защото това е контрол. Благодаря ти много, защото това е много трудно за обяснение и ти тук много ми помагаш със своите включвания. Наистина при метаморфната техника, скъпи мои, няма контрол. Какво ще се случи? Какво трябва да се случи? Това зависи само от естествения път на развитие на дадения човек. И в живота си, и откакто аз практикувам метаморфна техника, съм разбрала и видяла, че когато не предпоставям конкретни неща, да искам конкретни неща, винаги се случва нещо много по-добро от това, което аз с моя ограничен мозък бих могла да си представя. И тук винаги давам пример, ако да кажем човека иска да има, живее на квартира, иска да има по-добра стая. Аз лично съм преживяла такъв случай. И си визуализира как иска по-хубава стая, по-така уютна стая, по-добра стая от тази, в която в момента живее. Да кажем, сте ученик и сте на квартира, искате по-хубава стая, по-уютна, по-така, по-топла, по-унакава. И ви се дава такава стая. Добре де. Ами що не се сетихте да си поискате апартамент? Ами ако Вселената ви беше приготвила цяла къща самостоятелна, вие сте искали стая, получавате стая. Дали нашия мозък е достатъчно способен да види цялата картинка от възможности, които са пред нас? Не е ли по-добре аз да възпитавам и да държа в себе си енергията на изобилието, че всичко имам по всяко време и винаги, когато нещо ми затрябва, то се появява. Аз живея така. Може би и вие можете. За мен този живот е прекрасен, защото наистина ми се случва така. Когато имам нужда от нещо, то се появява. Защото аз вярвам в това. Ако някой вярва в нещо друго, той ще проявява тази своя реалност. И в това няма нищо лошо. Това е пак едно от неговите проявления. Така. Знам, че така имаме много какво да си мислим, имаме много какво да си говорим.
в обученията по метаморфна техника и в срещите ни с колегите от Българското метаморфно общество, ние си правим така периодично едни кафе срещи в Zoom, е много приятно, защото говорим точно на такива теми, откривателстваме, разговаряме и търсим отговори. Не можем да кажем, че сме ги намерили, но поне сме намерили хора, с които вибрираме на една честота и поне за този етап от живота си мислим еднакво. Дани, Цвети, по-нагоре попитах 2 въпроса. Я да ги видим тези 2 въпроса. Цвети, след обучение, ние сами на себе си можем ли да си правим техниката? Само лично ли се случват сесиите? Дани, лично се случват сесиите по простата причина, че се изисква непреднамереност. И ако аз насочвам мисълта си към това да работя с твоите крака, ръце и глава, е възможно да насоча и мисли към теб. Заради изискването за откъснатост на практикуващия е нужно сесиите да са лични. Но това да не ви притеснява, всеки от вас, който желае да опита, може да ми пише и да му дам координати в вашия или в близък град. Вече имаме около 90 обучени практикуващи, което е огромен успех за България. Искам да ви кажа, че в никоя друга държава по света няма толкова практикуващи, дори в родината на метаморфната техника. Другият ти въпрос, Дани, след обучение ние сами на себе си. Да, можете да работите върху себе си, можете да работите върху близките си, върху приятели, върху деца, върху животни дори. Метаморфната техника е изключително подходяща и за животинки. И те много и се радват. И моето кученце също е голям любител на метаморфна техника. Така, за нас метаморфната техника е ритуал на специално отношение към безграничните възможности на живота. В сеанса с метаморфна техника живот среща живот и дава възможност за случването на невероятни неща, буквално граничещи с чудеса. Ако имате още въпроси, моля, задавайте ги. На път съм да приключа. Зори, Хело, Цвети и всички, и аз живея така. Убедена съм, че имам точно това, което ми трябва. Чудесно е, Зори, и е много хубаво. И който го практикува, знае всъщност колко е спокойно да живееш по този начин. Нямаш нужда да искаш нещо или когато дойде нуждата, нещото се появява. И това е. Въпреки ограниченият ми достъп до метаморфната техника, вярвам и съм убедена в силата и благодаря ти, Зори, ти си един от практикуващите и когато желаеш, можеш да продължиш своя достъп до метаморфната техника. Знам, че сега си заета. Дани казва как ми резонира. Да, Дани, и на мен така ми резонираше и за това продължавам да упорствам и да опитвам да обучавам хора и да разпространявам това прекрасно вълшебство, защото, вярвайте ми, такива чудеса са ми споделяли колегите, такива невероятни както осъзнавания получават хората, така и изцеления моментни, така и пренареждане на целия живот в много по-добър план. Има събрани двойки, които са били пред раздяла, има хора, които им се излекуваха някакви съвсем чисто физически оплаквания. Имаме детенце с аутизъм, което така много, само с 2 сесии изключително добре се повлия. Но, както казвам аз, това са техните съдби, това са техните потенциали, това са техните случки. Всеки от нас заслужава и може да се докосне до метаморфната техника и до това вълшебство, което за него ще работи индивидуално и конкретно точно само за него, защото вашия собствен път не се повтаря с този на никой друг.
Надявам се, че поне мъничко успях отново да открехна вратата на това колко всъщност за мен е вълшебна тази техника. От всички техники, с които работя, от всички методи, с които помагам на хората, метаморфната техника за мен е върха на айсберга. Това е пълната липса на контрол и пълната безусловна любов, както и Дани сподели, че го усеща, защото там аз мога да не контролирам процесите на другия човек и да го оставя да се случва по най-добрия за него начин. Ние влизаме с тази мисъл единствена и постоянна в сеансите. Да се случи най-доброто за този, върху когото работим. Дани споделя, правих една нейрографика и видях как се формира мозъка в утробата и докато те слушам, усещам, че може да бъде изменено това. Тези чувства тогава, които са запечатани. Това също е едно предположение, Дани, чудесно. Всъщност ние имаме метаморфно бебе, така го наричаме, един прекрасен Наталианчо. Неговата майка започна да работи с метаморфна техника. Всъщност първо дойде при мен на сеанси, после се оказа, че е бременна и всъщност през цялата бременност тя и работеше с други хора и получаваше метаморфни сесии, а сега малкият е изключителен метаморфен фен. Много обича да му прави мама и с тези хора мога да кажа, че се случиха прекрасни неща. Случи се едно разгръщане, случи се едно откриване на таланти, на дарби, на способности. Така че позволете си едно такова вълшебство. Обучението по метаморфна техника е на 25 февруари. Еднодневно е, онлайн. Предвиждам да опитам да събера хора за присъствени обучения тази година, но все още не мога да кажа нито дати, нито градове, в които ще се случат нещата. Разбира се, ако някой от вас се съберат група хора и желаят обучение, мога да дойда и да говорим. Но ако искате да опитате метаморфна техника и не сте от Търговище, където съм аз и където вече е пълно с практикуващи техниката, можете просто да ме потърсите, за да ви дам координати на някой, който е близо до вас. И аз много ви благодаря. Благодаря, че участвахте. Благодаря, че бяхте активни. Надявам се да съм ви така докоснала и да сте усетили със сърцата си колко дълбоко и благотворно може да бъде това въздействие на липса на контрол. Благодаря ви! И аз чакам с нетърпение, Пепи, вълшебството през февруари. Наистина и по време на самите обучения се случват прекрасни осъзнавания, дори има изцеления. Хората казват, че се чувстват много укрилени след това. Аз го виждам. Така че, който желая, знаете къде да ме намерите. Жива Искрайл Бетикум или пък на моя профил Цвети Григорова. Имаме си и страничка Метаморфна техника България. Тази, която е с синя пеперуда на бял фон. Ако видите другата страница, която е с това лого, което виждате тук, на син фон бяла пеперуда, това е старата страница, която ми бе открадната и аз вече не мога да я контролирам. Така че намерете страничката Метаморфна техника България, която е с лого на бял фон синя пеперуда. Това е в момента оригиналната страничка. То пише официална страница, така съм я обозначила. Благодаря на всички приятели, благодаря на всички колеги, които присъстваха тази вечер. Хубава вечер и от мен ви пожелавам и бъдете и вие такава безусловна любов. Упражнявайте се във вярата, че винаги имате всичко, което ви е необходимо. Чао от мен! Хубава вечер!